Приказка за карта Глупака и карта Висшата жрица. В един съвременен град, където небостъргачите блестяха в залеза, живееше млад мъж на име Алекс. Свободен дух, носещ в себе си онова детско нетърпение и невинност, които хората често наричаха глупост. Алекс обичаше да мечтае и да се впуска в приключения, без да се ограничава от стереотипите и очакванията на другите. Един дъждовен следобед, докато Алекс се разхождаше покрай оживена улица, той се натъкна на малко уютно кафене. Точно пред входа стоеше млада жена, облечена в стилен, но леко мистериозен тоалет, която сякаш носеше със себе си цялата мъдрост на древни времена. Това беше Елена, която всеки, който имаше нужда от вътрешна истина и насока, наричаше просто Елена. Очите на Елена изглеждаха дълбоки и проникновени, сякаш можеха да разгадаят най-съкровените тайни на душата. Тя усети в Алекс онова необикновено смесване на безгрижност и търсене на смисъл. С лека усмивка, която проблясваше като утринно слънце, тя го покани да влезе в кафенето. Там, между топлата светлина и аромата на прясно смляно кафе, започнаха да говорят за мечтите, за страховете и за красотата на непознатото. Елена разказа на Алекс за силата на интуицията, за това как вътрешният глас може да ни води през лабиринта на живота, дори когато пътят изглежда неясен. Тя му показа, че истинската мъдрост не идва от научените уроци, а от способността да усещаме света с всичките си сетива и да се доверяваме на собственото сърце. Алекс, който досега беше пътувал без конкретен план, започна да осъзнава, че може да намери посока, ако просто се научи да слуша вътрешната си истина. След срещата, живота на Алекс се промени. Той започна да експериментира с нови идеи и проекти, които отразяваха неговата уникална перспектива за света. С помощта на Елена, Алекс се научи да балансира смелостта си с дълбока мъдрост, която идваше от внимателно наблюдение и размисъл. Той осъзна, че всяка стъпка по пътя му е възможност да се научи да расте, дори когато се среща с предизвикателства. Приказката им стана вдъхновение за всички, които се осмеляваха да преследват мечтите си, без да се страхуват от неизвестното. В един свят, изпълнен с бързина и шум, Алекс и Елена напомняха на хората, че истинската магия се крие в способността да останеш верен на себе си и да вярваш, че всяка среща може да бъде ключ към отключването на най-дълбоката вътрешна истина. И така, в модерния ритъм на града, двама души, Глупакът и Висшата жрица, заедно създадоха пътеводна светлина, която озари живота им, а и на всички около тях, учейки, че в смелостта и вярата се крият най-големите възможности за промяна и развитие.